Когато възрастен престане да се свързва с теб, полицията реагира бавно, особено ако се касае за жена, която наскоро е наела жилище в друга страна и живее там сама. Така беше в този случай. Анна Князевич, гражданка на САЩ, която временно се премести в Мадрид след 13 години брак. Искаше да бъде сама, да уреди работите си, да започне наново. В Мадрид подготви развода, строеше планове за най-близкото бъдеще, поддържаше контакт с близките си. На 2 февруари Анна за последен път се свърза по телефона, а на следващия ден от нейния номер започнаха да идват подозрителни съобщения. Приятелката веднага се ориентира, че това не е тя написала. Анна се роди в Черна гора през 1983 година в семейство с традиционни балкански ценности. Детството прекара в регион, в който семейството, дисциплината и образованието играеха ключова роля в оформянето на личността. Израстваше в културна среда, в която уважението към по-възрастните, образованието и автономията бяха считани за най-важните насоки за бъдещето. От най-ранна възраст Анна беше подредена, организирана и независима. Тези черти останаха с нея през целия живот. По-късно, след преместването в Съединените щати, Анна получи американско гражданство. Малко се знае за първите й години в Съединените щати, но доста бързо се адаптира към новата среда. Животът в Америка отвори пред нея възможности за професионално и лично развитие. Научи се на английски език, започна да развива професионални умения и в крайна сметка стана активен участник в местната общност. Анна винаги отдаваше голямо значение на образованието и личното развитие. Не търсеше публичност, предпочиташе да води спокоен живот, пълен с самодисциплина. В началото на 2010 година Анна запозна Дейвид Князевич в Форт Лодърдейл, Флорида. Между тях бързо започна сериозна връзка и скоро започнаха да живеят заедно, а по-късно официално регистрираха брака си. С времето станаха не само съпрузи, но и бизнес партньори. Заедно създадоха фирма, занимаваща се с техническа поддръжка и IT решения. Дейвид надзираваше техническите въпроси, докато Анна, според хората, които ги познаваха, беше отговорна за организацията и стратегията. По-късно двойката започна да инвестира в недвижими имоти, купувайки имоти във Флорида. На пръв поглед тяхната връзка изглеждаше солидна, стабилен бизнес, жилище и установен начин на живот. Създаваха впечатлението на двойка, която уверено се движи към финансова независимост. С времето обаче в семейството започнаха да назряват проблеми, за които другите не знаеха. Постепенно във връзката се появиха сериозни триения, включително финансови недоразумения и лични конфликти. През 2023 година бракът на Анна и Дейвид влезе в фаза на необратим разпад. Според близките до тях хора, те бяха в процес на разделяне, а въпросът за разделянето на имуществото стана основен проблем. Застрашени бяха както имуществото на дружеството, така и недвижимите му имоти. Самият бракоразводен процес още не беше формално завършен, но страните вече правеха приготовления. Протичаха преговори, появиха се спорове, а интензивността на комуникацията се увеличи. Според някои познати ситуацията се усложняваше от факта, че разделянето засягаше не само емоционалната сфера, но и големи суми пари. На фона на обостряващия се конфликт, Анна реши временно да напусне Съединените щати. През декември 2023 година се премести в Мадрид, като нае жилище в престижния квартал Саламанка. Според нея тази стъпка беше необходима, за да се освободи от натиска, да обмисли ситуацията и спокойно да приключи болезнения етап от живота. Многократно подчертаваше, че не търси нови връзки, не търси развлечения, а просто иска да възстанови вътрешното равновесие. След пристигането в Испания, Анна организира живота си, записа се на терапия, активно се срещаше с приятели и дори започна да планира кратки пътувания из Европа. Мадрид не беше бягство за нея, а възможност за временно отдалечаване от конфликта, който назряваше във Флорида. Обаче в рамките на няколко седмици, независимият й живот бе внезапно и мистериозно прекъснат. След преместването в Мадрид, Анна поддържаше близък контакт с приятелка на име Саа. Тяхната комуникация продължаваше ежедневно, въпреки разстоянието. Саа живееше във Флорида, бяха близо от години,
Често пътуваха заедно. С нея Анна споделяше плановете си, чувствата и подробностите от ежедневието. От кореспонденцията личеше, че Анна не се затваря в себе си и открито споделяше как протича адаптацията и в Испания. В средата на януари 2024 година и двете отидоха в Австрия, а след това пътуване се уговориха за повторна среща в Мадрид. Саа трябваше да пристигне там на 8 февруари. Очакваше се по-рано, на 5 февруари, Анна да отиде в Барселона с друг приятел. Билетите вече бяха купени. Това пътуване беше важно за нея, не само като възможност за смяна на обстановката. Заедно с приятелката трябваше да участват в конференция. Анна предварително обсъди подробностите от плана за пътуването и с ентусиазъм говореше за предстоящото пътуване. Вечерта на 2 февруари в 21 часа и 30 минути Анна се обади на Саа. Разговаряха по телефона повече от час. Анна каза, че ще остане вкъщи. Според нея не планираше да излиза тази вечер. Говореше спокойно за дреболии, домакински задължения, посещение в магазина, ежедневната рутина. Разговорът завърши близо до 22-я час. Това е последното потвърдено време, когато Анна със сигурност е била жива и се е свързвала с когото и да било. Сутринта на 3 февруари Саа получи странно текстово съобщение от нейния номер. Съдържанието му гласеше: "Запознах невероятен мъж. Има лятна къща на около 2 часа от Мадрид. Отиваме там. Връзката може да бъде нестабилна. Ще се обадя, когато се върна." По-късно дойде още едно съобщение. "След вчерашната терапевтична сесия исках да отида на разходка." Той се приближи до мен на улицата. "Веднага почувствахме силна връзка. Никога преди не ми се е случвало." Тези думи се видяха неестествени на Саа. Знаеше, че Анна е предпазлива. Никога не излиза с непознати, особено в друга страна без предупреждение. Веднага отговори, но нямаше повече съобщения. Опитите да се свърже по телефона също се провалиха. Първоначално Саа помисли, че връзката наистина може да е била прекъсната, но безпокойството й растеше с всяка минута. Същия ден друга приятелка на Анна получи подобно съобщение. Тя комуникираше с нея на испански. Обаче стилът на тези текстове беше съмнителен. Бяха написани сухо, с нетипични обороти, които не отразяваха характерната интонация на Анна. Най-странното беше използването на нетипичен диалект, който не беше нейн собствен. Според брата на Анна изглеждаше така, сякаш текстът първо е бил съставен на друг език, а след това преведен чрез автоматичен преводач. Тази версия изглеждаше убедителна. Съобщението, което той получи, звучеше изключително формално и неестествено, което също го обезпокои. И двамата получатели на съобщенията, Саа и говорещата испански приятелка, веднага осъзнаха, че Анна не е написала тези текстове самостоятелно. Сравниха стила с предишната кореспонденция, в която Анна се изразяваше живо, с характерни обороти, които напълно липсваха в това съобщение. Освен това, самата ситуация, описана в съобщенията, беше в противоречие с поведението и през предишните дни. На следващия ден Саа започна да търси допълнителни начини да се свърже с Анна. В игра влизаха общи познати, опит да я локализира чрез приложение и дори телефони до медицински заведения. Това не донесе никакви резултати. Телефонът на Анна оставаше включен, но тя не вдигаше. След получаването на обезпокоителните съобщения от телефона на Анна Князевич, приятелката Саа веднага се свърза с мадридската полиция. Обясни, че поведението на приятелката й е напълно нетипично. Връзката беше внезапно прекъсната, а съобщенията бяха писани по неестествен за нея начин. Испанските служители на реда обаче не предприеха никакви активни действия. По това време заеха позицията, че Анна е възрастна жена, която има право да взема собствени решения, включително внезапно заминаване. Формалното изчезване на Анна не беше признато за подозрително. Полицейските служители установиха, че преди започване на разследване трябва да се убедят, че наистина не поддържа контакт не по собствена воля. Обезпокоителните СМС-и и мълчанието от страна на Анна не бяха достатъчна основа за тях. Единствената отправна точка, на която полицията се съгласи да разчита, беше 5 февруари, денят, в който Анна имаше билети за Барселона. Служителите на реда заявиха, че ако Анна не се появи на железопътната гара и не се свърже с тях, нейното отсъствие ще бъде признато за официално изчезване. Това решение означаваше, че не бяха предприети никакви активни действия в продължение на 3 дни след като Анна спря да отговаря. Полицията не получи достъп до телефона й, не провери жилището й, нито поиска информация за последните й движения. През цялото това време приятелите на Анна независимо се опитваха да се свържат с нея.
Звъняха, писаха, свързваха се с хора в Мадрид, но безуспешно. Призивите към полицията за предприемане на действия също не донесоха резултат. Ситуацията все още се третираше като лична. На 5 февруари Ана не дойде на железопътната гара, никой от телефоните й не беше вдигнат. Едва тогава властите официално я признаха за изчезнала. Същия ден беше подадено заявление до съда за издаване на заповед за достъп до жилището й Мари и телефонната информация. Обаче и тук се появи ново препятствие. Съдията отхвърли заявлението, като го мотивира с това, че в жилището нямаше никакви следи от престъпление, нямаше следи от взлом, шум, борба или други признаци на брутално поведение. От правна гледна точка нямаше основания за претърсване и достъп до данните й. Когато няколко дни по-късно полицията провери жилището, се оказа, че вратата е била заключена отвън. Вътре всичко изглеждаше подредено, нещата бяха недокоснати, нямаше следи от борба, а скъпите предмети бяха на местата си. Обаче отсъствието на собственичката предизвикваше сериозни съмнения. Това сочеше, че или е излязла доброволно и не се е върнала, или е била изведена без никакви признаци на проникване. Братът на Анна, Филип, беше в активен контакт с испанските власти, но забеляза, че координацията между страните беше трудна. Каза на журналистите, че следователите в Мадрид не говорят свободно английски, а Съединените щати още не са оказали достатъчна подкрепа. Изрази също безпокойство от липсата на тясно сътрудничество между испанската полиция, ФБР и американското консулство, въпреки че случаят засягаше американски гражданин, който е изчезнал в друга страна при неясни обстоятелства. Първите дни след изчезването на Анна бяха критично пропуснати. Времето, в което все още можеше да се събират нови доказателства, да се проверяват съседи, да се проследяват сигнали от телефони и камери, беше прекарано в чакане. Формалната позиция за доброволно заминаване позволи да се избегнат незабавните действия, които можеха да променят хода на разследването. На четвъртия ден след изчезването на Анна Князевич, служителите на жилищния ИЧ комплекс предадоха на полицията информация, която промени характера на разследването. Те се отнасяха до нощните събития от 2 февруари, когато Анна за последен път се свърза. Администраторът на сградата информира, че камерите за видеонаблюдение при входа и на фасадата бяха частично изключени. Това се случи около половин след 20-тия час, половин час преди Анна да спре да се свързва с приятелката си. При прегледа на записите, охраната забеляза, че обективите на камерите са били боядисани. Записът регистрира мъж в тъмно облекло и мотоциклетна каска. Той се приближи до външните камери и целенасочено започна да пръска боя директно върху лещите, а след това се приближи до сградата, изчаквайки момента, в който някой да излезе, за да влезе вътре. Вътре повтори същите действия. Бояди са камерата в областта на асансьора. Доказателствата показаха, че тези действия са били планирани. Знаеше къде се намират устройствата за наблюдение и как бързо и дискретно да ги изключи. Фактът за нарушаване на сигурността беше потвърден от служителите на сградата. Записът от камерите беше копиран и предаден на испанската полиция. Той стана първият визуален елемент от случая, указващ възможна намеса от страна на посторонно лице. Обаче поради носената каска и тъмното облекло, беше невъзможно да се разпознае самоличността на мъжа въз основа на видеозаписа. Лицето му беше напълно покрито, а телесното сложение не позволяваше да се направят еднозначни заключения. Въпреки това, експертите забелязаха няколко особености. Очите, областта на челото и линията на веждите останаха видими в кадъра. По-нататъчният анализ показа, че външната камера е била боядисвана около 30 секунди, вътрешната – малко по-бързо. Всички действия бяха ясни и решителни. На никой етап лицето не се поколеба и не отклони погледа. Това също предполагаше, че предварително е знаело колко дълго ще продължи процесът и е действало с увереност. Няколко дни по-късно член на персонала на сградата потвърди, че мъжът се появи в записа, когато наематели напускаха сградата. Използва това, за да влезе вътре. Това предполага, че не е имал достъп чрез пропуск или код, следователно не е бил регистриран като жилец. Маршрутът му преминаваше по права линия от входа до камерата близо до асансьора, без никакви заобикаляния или спирки. Записът предизвика силни реакции не само от страна на полицията, но и на приятелите на Анна. Саа, която вече беше в Мадрид, предаде записа на журналистите. Появи се първата медийна огласа и историята започна да набира отзвук. Медиите започнаха да спекулират
че мъжът с каската може да бъде пряко свързан с изчезването на Анна, докато мотивите и самоличността му останаха неизвестни. След публикуването на снимките от записа ФБР започна собствен анализ. Според тях, дори при слабото качество на записа, възможно е да се използват фрагменти от изображението за съпоставяне с бази данни. Обърнато беше специално внимание на формата на областите около очите, междувеждието, структурата на веждовите дъги и горната част на лицето. Тези области могат да запазят достатъчна степен на разпознаваемост, дори след частично маскиране. Интересът към записа се увеличи, след като се оказа, че мъжът е използвал същата марка боя, която по-късно се появи в други епизоди от случая. Информацията за това ще бъде официално обявена по-късно, но вече на този етап от разследването беше отбелязано съответствие между вида на аерозола и опаковката, намерена при наблюдението в един от магазините. Камерите регистрираха там клиент, привидно подобен на лицето от записа, купуващ съответната кутия. След като Анна Князевич престана да се свързва с нея, приятелката Исаа се свърза с съпруга и Дейвид Князевич. Разговорът се състоя на 4 февруари. Според Саа той по това време се намираше във Флорида. Предложи му съвместно пътуване до Мадрид с цел намиране на Анна. Той се съгласи, обеща да замине на следващия ден и дори обсъди конкретен полет от Майами. Обаче не пристигна на мястото в определения ден. По-късно информира, че е в Сърбия. Такъв обрат на нещата предизвика объркване сред приятелите на Анна. Дейвид знаеше, че съпругата му е изчезнала при подозрителни обстоятелства в друга страна. Имаше възможност да полети до Испания, но реши да отиде в Сърбия. Действията му се оказаха необясними. Вместо да участва в търсенето, се озова в трета страна, в която живееха роднините му. Възникна основателният въпрос, защо отказа полета до мястото, където е изчезнала жена му и не се опита лично да се присъедини към търсенето. Поведението на Дейвид предизвика подозрения у Саа. Тя забеляза, че реакцията му беше хладна. И макар да не показваше открито безразличие, действията му противоречаха на здравия разум. Не предприе никакви стъпки да пристигне в Мадрид в критичните първи дни. Според него нямаше какво да прави в Испания, защото не говореше испански, нямаше настаняване там и не познаваше района. Това заяви и неговият адвокат. Представителят на Дейвид каза на журналистите, че пътуването до страна, в която не е имал никакви контакти, щеше да бъде неефективно. Добави също, че клиентът му е бил обезпокоен от изчезването на Анна, но не е смятал за необходимо да присъства на мястото на случката. След изчезването на Анна, Дейвид не е адвокат във Флорида. Защитникът твърдеше, че клиентът му се е свързал с ФБР и е предоставил цялата необходима информация, включително кредитни карти и опити за получаване на правна помощ в Испания. Обаче нито една от тези стъпки не беше придружена от личното му участие в търсенето на мястото на случката. Въпреки предоставянето на данни, Дейвид запази дистанция и не направи никакви публични изявления. Пътуването на Дейвид до Сърбия стана все по-подозрително. Твърдеше, че е напуснал Съединените щати преди изчезването на Анна и през цялото време се е намирал в чужбина. Обаче Саа каза, че е разговаряла с него по телефона на 4 февруари и той тогава е казал, че е във Флорида. Оказва се, че полетът до Сърбия може да се е състоял след този разговор. Никаква официална информация от граничната охрана не беше разкрита по това време. Адвокатът на Дейвид се позова на паспорта му като доказателство, твърдейки, че заминаването е станало предварително. Тези разминавания предизвикаха недоверие и увеличиха подозренията спрямо него. Ситуацията се усложняваше от факта, че няколко месеца преди изчезването на Анна между двойката дойде до ескалация на имуществения конфликт. На фона на приближаващото разделяне на имуществото, появата на подозрение изглеждаше логична. Не ставаше дума само за бракоразводно производство, а за значителни суми пари и общо имущество. Приятелите на Анна подчертаваха, че връзката им вече не може да се нарече спокойна. По същото време Дейвид и неговият адвокат настояваха за нещо точно обратното. Според тях, разводът не е бил конфликтен. Съпрузите уж просто се отдалечили един от друг. Формално по това време Дейвид не беше обвинен и все още се намираше извън Съединените щати. Обаче отсъствието му на място, нежеланието да участва в търсенето и несъответствията в показанията станаха основа за по-нататъшни следствени действия. Макар да твърдеше, че няма нищо общо с изчезването на жена си, все повече улики предизвикваха интереса на полицията и ФБР.
През май 2024 година американските власти задържаха Дейвид Князевич на международното летище в Майами. Той пристигна с полет от чужбина и беше арестуван от агенти на митническата служба и ФБР без съпротива по време на преминаване през контрола за сигурност. Това беше първото официално действие, свързващо го пряко със случая за изчезването на Анна Князевич. Обвинението беше формулирано като участие в отвличане на американски гражданин, извършено извън границите на страната. Арестът се основаваше на редица улики, но свързани помежду си доказателства, събрани в рамките на международно разследване. Централен елемент беше видеоматериалът, получен от следователите в Испания и Сърбия. В магазин, намиращ се близо до жилището на Ана в Мадрид, камера регистрира мъж, който приличаше на Дейвид, купуващ кутия боя спрей и руло Тиксо. Според криминалистичните доказателства, кутия от същата марка беше използвана за боядисване на камерите за сигурност в дома на Анна. Характерните детайли от опаковката и цветът на боята също се съвпадаха. Този епизод беше признат за доказателство за подготвителни действия. Освен видеозаписа, изследователите установиха маршрута на автомобила, нает от Дейвид в Сърбия. Използвайки GPS данни, установиха, че автомобилът е пресякал испанската граница и е поел по маршрут, обхващащ територията на Мадрид, а след това е пътувал през Северна Италия и се е върнал в Сърбия. Географската точност на маршрута доведе до хипотезата, че тялото на Анна може да е било транспортирано с този конкретен автомобил. Спирането в залесена област в Северна Италия предизвика интереса на италианските и испанските следователи и в района бяха проведени търсения. По това време не беше намерено тяло, но транспортната версия остана основната теория. Допълнително внимание предизвика записаният епизод в асансьора на дома, в който живееше Анна. Разследването предостави видео, на което мъж с телесни параметри, съответстващи на тези на Дейвид, излиза от асансьора с голям куфар. Това се случи в нощта на изчезването и преди. Лицето не е видимо, но времето и обстоятелствата съвпаднаха с другите материали от случая. Според версията на разследването, куфарът може да е бил използван за изнасяне на тялото от жилището. Самият автомобил, който нае в Сърбия, по-късно беше върнат в рентал компанията. При получаването се оказа, че по време на използването пробегът му се е увеличил с повече от 5000 км. Освен това, автомобилът беше оборудван с тонирани стъкла, които първоначално не са били на лице. Тези промени не бяха съгласно условията на лизинга и предизвикаха подозрения. Беше открито също, че фалшиви регистрационни номера са били използвани в периода на предполагаемото движение на превозното средство. Испанската полиция регистрира подобно превозно средство на мястото на изчезването на Анна, но не успя да идентифицира шофьора. Това стана поради тонираните стъкла и фалшивите регистрационни номера. ФБР свърза всички тези елементи – закупуването на материали, намесата в системата за видеонаблюдение, движението по маршрута, записа с куфара и техническите модификации на автомобила. Стигнаха до заключението, че комбинацията от тези фактори оказва планирано усилие за извършване на престъпление и скриване на последствията му. Формулировките в официалните материали подчертаваха, че това е било отвличане, извършено на територията на друга държава с участието на американски гражданин. Въпреки липсата на тяло, прокуратурата призна доказателствата за достатъчни за арест. След ареста, Дейвид не оказа никаква съпротива и беше откаран в федералния следствен арест в Южна Флорида. Адвокатите на обвинения твърдяха, че той е сътрудничил на властите, предоставил е информация доброволно и не е имал намерение да се скрива. Прокурорите обаче подчертаваха, че количеството улики и обстоятелствата по случая оказваха високо риск от бягство. След ареста на Дейвид се проведе предварително съдебно изслушване в Майами, за да се разгледа дали той трябва да бъде освободен под гаранция. Съдията отхвърли тази молба, като се позова на високия риск от бягство. В мотивите за решението беше отбелязано, че според разследването действията, свързани с изчезването на Анна Князевич, са били старателно планирани и добре подготвени. В съдебното решение отделно беше подчертана степента на обмисленост и нивото на изтънченост в поведението на подозрения, което според съда не позволяваше освобождаването му преди процеса. Адвокатите на Князевич подадоха втора молба. Подчертаваха, че клиентът им не е опасен и не възнамерява да избягва от разследването. Предложиха гаранция в значителна сума, както и електронна гривна, забрана за пътуване и домашен арест. Защитата се позова на дългия му престой в САЩ, липсата на криминално минало и желанието за сътрудничество с властите. Обаче съдът отново отказа.
Използваха същите аргументи – риск от бягство и тежестта на обвиненията. Основният аргумент на защитата беше, че Дейвид Князевич не е могъл да се намира в Испания в момента на изчезването на жена си. Според неговия адвокат, той е пристигнал в Сърбия много преди 2 февруари. В подкрепа на тази версия бяха представени печати в паспорта му и информация за международните полети. Защитата подчертаваше, че Князевич не е могъл физически да се намира в Мадрид по време на предполагаемото престъпление. Освен това, адвокатът обърна внимание на факта, че Дейвид не говори испански, няма жилище или каквито и да било връзки в Испания, което според него прави участието на клиента в подготовката на престъплението малко вероятно. Прокуратурата категорично не се съгласи с тази позиция. Според прокуратурата, актовете по делото указват старателно планирано престъпление. Прокурорите подчертаваха, че пътуването на Дейвид Князевич до Европа се е съвпаднало по време с изчезването на Анна. Актовете по делото съдържаха информация за маршрута на наетия автомобил, за купуването на необходимите предмети и други действия, оказващи предварителни приготовления. Въпреки липсата на преки доказателства, прокуратурата смята, че цялостта от уликите оказва неговото участие. В подкрепа на позицията на прокуратурата на съда бяха представени фрагменти от кореспонденция, записи от наблюдението и анализ на поведението на подозрения. Беше подчертано, че някои от действията не могат да бъдат случайни. Съдията отбеляза, че обвинението се основава на впечатляваща система от улики, за да създаде убедителна картина на събитията. Макар тялото на Анна все още да не е било намерено, актовете по делото съдържаха обстоятелства, предполагащи принудителния характер на изчезването и участието в него на конкретно лице. В отговор на аргументите на защитата за недостатъчността на доказателствата, съдията напомни, че съдът не се нуждае от пълно потвърждение на вината, достатъчно е установяване на висока вероятност за риск, включително възможност за бягство или натиск върху разследването. Като взе това предвид, съдът реши да задържи Князевич в ареста. Адвокатите обявиха, че възнамеряват да се обжалят отрицателното решение. Жалбата беше изпратена до окръжния съд. Така в момента на започване на основния процес Дейвид Князевич все още се намираше в следствен арест. Очакваше се процесът да бъде широкомащабен с участието на експерти и международни служби, както и да предизвика повишен медиен интерес. Същевременно в центъра на вниманието на разследването се озова връзката на Дейвид с жена, която според ФБР е помогнала да бъде съставен текстът на съобщенията, уж изпратени от Анна на 3 февруари. Известно е, че тя говори испански и преди това се е свързвала с Дейвид чрез едно от приложенията за запознанства. Съобщенията, изпратени от телефона на Анна, бяха написани на испански, в неестествен за нея стил. Близките веднага забелязаха, че текстът напомня машинен превод. Тази версия беше потвърдена от лингвистичната експертиза. Защитата подчертаваше, че обвинението няма никакви преки доказателства. Адвокатите подчертаваха, че никой не е видял Дейвид в жилището на Анна и че няма доказателства за неговия контакт с нея в деня на изчезването. Оспориха също автентичността на видеозаписа, на който уж е регистриран подозрения с куфара. По тяхно мнение това може да е било друго лице, а идентификацията на основата на частични анатомични характеристики не е достатъчна. Освен това, защитата подчерта, че все още няма медицинско потвърждение за смъртта на Анна. През април 2025 година се оказа, че Дейвид Князевич, обвинен в отвличане и убийство на жена си Анна, е намерен мъртъв в клетката на Федералния следствен арест в Майами. До него не беше намерено прощално писмо. В момента на смъртта Князевич се намираше в арест, без възможност за излизане под гаранция. Очакваше процеса. След смъртта му семейството на Анна изрази дълбоко разочарование. Процесът никога не се състоя, а местонахождението на тялото на Анна остава неизвестно. Семейството вярва, че Князевич е занесъл със себе си в гроба уликите за това, което се е случило в нощта на изчезването му. Благодарим ви за гледането. Препоръчвам да разгледате други еднакво шокиращи истории на моя канал. Щръкнете сега. А също не забравяйте да се абонирате. До скоро свиждане!